Въвеждане на задължителни референдуми за някои важни въпроси, като например изпълняването на големи инвестиционни проекти за страната ни, предлага Българското сдружение за насърчаване на гражданската инициатива. Заедно с Центъра за демокрация към Цюрихския университет, Родното сдружение обяви на пресконференция, че започва проект за подобряване на законодателната среда за референдуми в България. Фрапиращите проблеми при Закона за прякото участие и други части от законодателството, които третират гласуването на референдуми, участието в референдуми. Два са фрапиращите проблеми. На пръв поглед, разбира се, на втори поглед се откриват много повече. И това са големия праг за иницииране на национални референдуми, 500 000. Както и така българската иновация, тъй като не я срещаме в ничие друго законодателство, изискването за кворум участие, за признаване на резултатите от референдумите, което е формулирано като в референдума да са участвали толкова избиратели, колкото са участвали в предходните избори, съответно местни при местен референдум и парламентарни при национален референдум. Това са големи пречки, които може да сравним с метафората за прокрустовото ложе и прокруст, които правят невалиден почти всеки референдум. Не може да достигне изискванията на прокруст за дължината на ложето, нали? И обезсилват и демотивират гражданите. Изискването специално за кворум участие създава мотиви за въздържане и за бойкот от отиване на референдум и някак си наказва активните граждани, а стимулира пасивните. И не това е идеята на законодателството за пряко участие. А също така тези неща са в нарушение на равното избирателно право. Точно кворума участие показва, че в по-силна позиция са тези, които не участват в съответния референдум. Освен тези, както казах, така флагрантни ситуации около прякото участие на гражданите в управлението, които станаха ясни благодарение и на това, че имахме национален референдум миналата година, след 42 години без национални референдуми и в резултат на местните референдуми, които се провеждат или се правят опити да се провеждат тук-там, се откриват от главно от организатори и инициатори огромен брой други пречки, които външно изглеждат като технически, но са много сериозни пречки пред местните усилия, граждански усилия да се направи нещо, за да могат хората да вземат отношение по някакъв важен местен проблем. Това са пречки, свързани с определенето на броя на подписите за иницииране на местен референдум, определенето на точния брой, методиката за валидиране на подписките, за определение на кои подписи са валидни и кои не. Огромна законодателна празнота има по отношение на финансирането и отчетността при референдумите. Огромна неяснота има в кои случаи се реферира към изборния кодекс и към други, примерно закона за политическите партии. Въобще има неясноти, които за радост в резултат на макар и ограничената практика стават все по-ясни.